Значи, Миме, това душо моя е стаичката, в която ще се съберат нашите членове, които ще бъдат много по-активни от вашите членове, защото нашите са супер готини. Само забележи. И... така. И съвсем случайно, ходейки си по пътя, тази сутрин ме споходи едно нещо, което намерих небрежно оставено пред моята скромна вратичка на моето скромно общежитие. И смятам да го отворя, за да проверим какво по дяволите е това нещо. Тоалетна хартия ли е или нещо друго. О небеса! О небеса! Ние имаме знаме, а не сме си платили членския внос. О небеса! Кой ни го е изпратил? Кой ли е? ESN International. Защо ли? Защото сме пичове. Това, Мименце, е първото доказателство, че когато човек има желание, прави това, което иска.